Така, здравейте, мои любими приятелчета. Днес ще работим по темата Аватар World. Така, сам да изчакаме и да кажа пазо. Така, сега. Отиваме в нормалния си град. Виждате, че тук ще строят полиция. Не полиция, да е такова, пожарна. Сега ще ви покажа нещо. Моята къща сега ще ви покажа колко е яка. Така, почваме. Тук щях да правя сериалче, но една моя приятелка ми звънна. Сега. Извините, че хладилникът не съм напълнила. Едната котка ми няма. Защото обличах много странно. Вижте само как я обличах. Вижте. Имам басейнче. Заминаваме на втория етаж с един герой. Заминаваме на втория етаж. Изчакайте. Така. Ето тук. Изглежда моята къща яка. Тук има доста яки дрехи. Извинете, че се вкарах в банята. Но това сега заминаваме към най-любимия ми етаж, третият. Така. Вижте само, стената ми е на панделки. Така. Извинете, няма да движи героят. Тук имам доста шапки. Тук щях да правя петюренски бал. Люка с една моя приятелка на една екскурзия. Тук правихме щурци. Ето така. Тук имам доста неща. И очаквайте ме за тайни и още други неща. Последвайте ми за още такива видеа. Чао!